Аз идвам. Аз идвам и с мене нося пожари бурни, ветрове свирепи. Не ме оставяй като просяк. Сърцето прибери ми в твоите шепи. Аз идвам, идвам отдалече. Моя път бе дълъг и трънлив, но ти си някак чужда вече. Навярно, правиш други го щастлив. Аз идвам и ти давам своята прошка, макар да ме боли така, и чувствам как, като премръзнала овошка, сърцето ми умира в снега. Аз идвам, за да си отида, отново там, след хоризонта бял. И макар да знам, че любовта ти е горчива, аз 100 пъти за нея бих умрял.